Здравейте, пичо, и здравейте и добре дошли! Днес е събота, а вие гледате вашето любимо интернетско предаване GameCheck. Аз съм вашият най-малко любим водещ, Преслав Етеотрит Иванов. И днес имам честта и удоволствието да бъда тук с Ерилу, победителката в геймърското реалити предаване Starforge. Ери, здравей! Преди да започнем с кръстосания разпит и всички неща, които на мен и евентуално на нашите зрители са ни интересни, можеш ли да ми кажеш с няколко думи, коя си ти и за какво се бориш? Нямам идея за какво се боря. Аз съм Гергана Дойчева, известна като Ери. Занимавам се полупрофесионално с косплей. Това е нещо, което искам да правя като цяло в живота си. И се боря за това да бъда контент креатор за цял живот. Контентаджия за цял живот. Какъв е опитът ти с контент креаторството? Генерално поддържам косплей Instagram от 2016 насам. И като цяло смятам, че косплей е някакъв вид контент креейшън. Опитах се да стримам между 2020 и 2021, спрях поради някакви причини. И опита ми след това е участването в Starforge, което приключи преди седмица. Не е минала седмица. Тъмън седмица. Така ли? Не. А. Тъмън то уикенд, последния уикенд беше. Ема сега е петък. Тома беше неделя. Значи 5 дена. Дните ми се сливат. Тежко ти е. Дните ми се сливат. Добре, Ери, разкажи ми за Starforge. Как се случи цялото нещо? Това е основното нещо, за което ще си говорим, заедно с косплей кариерата ти. Първо ще обясня. Starforge е гейминг реалити предаване, което се върти около League of Legends. Имаше първи сезон пилотен, той не се води първи сезон, той е пилотен сезон, който беше само на български. Участниците бяха само българи, проведа се през 2021 година. И твой приятел го спечели. И моят приятел президента с много го спечели, да, точно така. Аз оттам научих за това предаване и оттам се запознах с хората, които продуцират самото предаване. Те искаха да направят интернационален сезон и това, което те искаха, беше възможно... Всички участници са от възможно най-различни държави. Като таргета им беше, ако не се лъжа, Източна и Централна Европа, може и да лъжа, не знам, но всички участници горе-долу бяхме от... От Иста. И те решиха, понеже все пак всичко се случва на български терен, все пак познават някакви хора, решиха, че българските участници те искат да ги поканят. И поканиха мен и Велиша, за да участвам в шоуто като единствените българи в предаването. И самото предаване беше 6 седмици. Това, което случваше, че имахме... Идеята беше да печелим точки, накрая един човек печели 10 000 евро. Като печели се, точки се печелят от това да играеш League of Legends, от това да... Понеже все пак е реалити шоу, имаше и... Честа с реалити шоуто беше горе-долу това, че... Много правихме IRL неща, като имахме чалънджни, които бяха примерно готвене, примерно това с дрифтенето на коли, което мисля, че е интересно да разкажем след малко. И... Също така идеята беше да бъде интерактивно шоу. Имаше система, която позволява на публиката да ти дава битове и ти да правиш нещо срещу тези битове, и това също ти даваше някакви точки в крайна сметка. Така. Нещо, което аз не успях да разбера много добре, тъй като аз изгледах някаква смислена част от реалитито, след като разбрах, че Луната идва да ви бие. Аз от време на време цъкам с него дуо. Флекс. Бъди първи на бойното поле с G-Rex Panther. Мощна геймърска конфигурация с качествени компоненти от Asus и 3 години гаранция. Let's do this. Ела и избери G-Rex Panther от Desktop.bg. Не успях да разбера, че вие сте 10 участника. Участници, да. Двама топ лейнери, двама мид лейнери, двама джунглери, две адакерита и две сапортки от България. Да. Първо, чувствахте ли се дискриминирани, че представителите от България са... жени и сапорти. По никакъв начин. По никакъв начин. По никакъв начин, защото аз бях наясно, че... Смисъл, знаехме, че ще има българи в предаването и знаехме, че ние разбрахме, че ще бъдем поканени. В момента, в който аз бях поканена, беше наясно, че трябва да има поне още едно момиче в предаването. В смисъл, задължително трябва да са две, защото това, което те направиха с нас, е, че ни осигуриха хотел, в който да бъдем, и бяхме в стая с опонента си. Съответно, трябваше да има две момичета, да сме двете в стая. Ага. Така че минималното брой момичета, които бяха две.
Лична спекулация, но мисля, че избраха мен и Евелиша точно, защото двете сме две токсични българки, които те виждат какво правим и как говорим. И ни избраха да става драма, да бъде някакво реалити шоу в крайна сметка. Вие понаправихте драма, няма да ви лъжа. Особено едната от вас, Ери. Особено едната от вас. Не знам за коя говориш. За нея говорим. Това нещо, което не успях да разбера е, вие си имате отбор от 5 човека и има лош отбор от 5 човека. Но вие не играете само с вашите си 5 човека, понякога играете и с враговете си в един и същи отбор, когато правите скримове и така нататък. Точно така. Реално в началото ние бяхме просто 10 играчи, от които нали имаше 2 топлинери, 2 джунгли, 2 милионери, така и така. И в началото ние бяхме просто общо играчи. Идеята беше, че всяка седмица, до четвърта седмица, коучовете, които бяха Unlimited и Forgiven, си разменяха играчите, за да видят как отборите ще напаснат най-добре, за да бъде най-балансирано на края на шоуто. И ние всяка седмица се оказахме в различни отбори, до четвъртата, когато вече ни сетнаха, нали, кой ще е в Team Void, кой ще е в Team Fire. Ние играхме срещу въпросния отбор от Нинджи, с идеята да скримваме срещу тях. Идеята беше, че коучовете могат да отидат да им кажат спрямо това, което Unlimited правеше най-често. Взимат драфта на другия отбор, който се е случил в предния матч, който е бил срещу Team Fire, Team Void. Отива им казва, окей, играйте тези герои, за да може моят отбор да практисват срещу вас. И вие просто играете с едно Unlimited коуча на Team Void. Те им казва, играйте като Team Fire просто по-добре, за да можете да практисват лейнинг фейс, тимфайтове и такива неща. А защо скримовете ви бяха с толкова нелепи герои на нелепи позиции? Какво си гледал? Ти го си гледал само последния скрим, в който... Всички драфтове бяха странни. Бяха много офмета. Не мисля, че всички драфтове са били странни. Ние като цяло от началото до края имахме общи драфтове и имаше една обща идея, понеже там шокиращо нямаше много добри играчи. И драфтовете бяха ориентирани около това да има много лесен Teamfight Execute и да има някой с HP, който да стъква. Това е. Нещо, което се случи по време на скримовете, тази система, за която говорех с битовете, тя е баунти системата, в която някой ти дава примерно 300 бита и ти казва пикни ни дали мид. И затова може да се вижда някакви странни драфтове. Примерно най-последния скрин дей, който беше в четвъртък. Нас ни дадоха да играем Nico Jungle, Pyke Support. Нещо съвсем абсурдно. Имахме Zep Meet и имахме още някакви абсурдни неща. Но това беше защото публиката по някакъв начин интерактува с нас. Те скрим дни, както бяха за практис на нас, така бяха и за забавление на публиката. Защото просто идеята беше те да са лайв. И ако те просто сидят и гледат как първите две седмици, просто Shadow Team ни стомпваше. Абсолютно всеки път. И ние нямаше какво да направим по въпроса. Нали, ние се опитваме да сме по-добри, но идва едно менталити, че те са по-добри от нас. Съответно, ние влизаме с менталити, окей, тази игра ще паднем, какво мога да направим с нея. И това публиката да интерактува с игрите и коучовете да казват, имаше, да, и е това, което, понеже е unwatchable, те просто седят и ни стомпват два дни подред. И Unlimited това, което направи, е, че им каза, окей, сега ще играете примерно с... забранено ви да ползвате лардове, забранено ви да си купувате цели айтеми и такива неща. Не цели айтеми, части от айтеми. Винаги трябва да си купиш айтема, когато е готов цяло. Нямате право да си ползвате тринкетите, нямате право на лейнганкове, някакви такива неща. С цел евентуално да бият, не успяха да бият. В смисъл, неговият отбор не успяха да бият Team Shadow нито един път. Нашият отбор успя. Успя ли сте да биете нинджите? Да, Team Fire два пъти успя да бие нинджите. Без никакви хендикапове, без никакво абсолютно нищо. Докато Team Void трябваше да им... Един път им дадоха да си... имат 30 секунди да им разменят настройките. Та игра беше тотал щета. В смисъл някои... Те просто им бяха набайнали всичките магии. Бяха им сменили кликовете, абсолютно всичко. То как да не биеш така? Да. Но ние си направихме две честни победи срещу Team Shadow. Интересно. Те не са слаби играчи, между другото. Не са. Ние двама от тях... те трябваше да останат в тайна. Двама от тях разбрахме като единия... АДЦ-то Dark Phoenix. Той играше за Shadow Team, при което дойде Стилянчо. Малки Абро. Голям шатат за Стилянчо. Малки Абро. Но имахме два скрим дев, които играхме срещу на Телос отбора, които също не бяха слаби между другото. И той игра и за Телос отбора тогава и тогава разбрахме него. И на съвсем след финала, аз мисля, че им бяха дали право, ако искат да се ревилнат или не, но след финала разбрахме и за Луната. Той дойде да се представи пред нас на финалното ни парти. Аз му бях пратил да ти прати поздрави. Да, прати ми ги, да. Добре, много в чата добре. Просто ми... Ние, понеже те нямат право да говорят с нас, нямат право да им
не отправя само да говорят с нас по никакъв начин, не само си интерактуваме с ръце и такова, обаче в чата си пишехме на български, защото никой друг не може да ни разбере чата. Така, така. Много добре. Много, много, много добре. Интересно ми е, вие наясно ли сте за Forgiven Unlimited и за техните взаимоотношения от миналото? В интерес на истината открихме, че никой не е наясен какво става там. В смисъл... И това стана ясно в момента, в който имахме един от тези чалънджни, беше тривия. И имаше един от въпросите беше къде са играли заедно в Forgiven Unlimited. И никой мисля, че в Копенхаген Wolves. Точно там са играли, да. Защото тогава ме поканиха да им бъда коуч в LCS. Знаеш ли тази история? Музикаш се. Не, абсолютно. Абсурд! Не, това беше 2014 година. Точно бях започнал да стримвам. И имах възможност да отида и да коучвам Копенхаген Wolves. Но те имаха един топлейнър. Youngbug. И аз казах, че единственото ми условие да отида да кочвам Копенхаген Wolves е Youngbug да бъде махнат от отбора. Първо имах бив с него, второ беше на слаб играч. И тогава се разпърдяха нещата, но това е факт. Събилно, но тогава имаше, нали, дойде този момент, в който никой не може да отговори на този въпрос. Ето аз щях да кажа. Аз имах някаква представа, но защото президента ми е казал. Но тривията работеше по такъв начин, че двама човека имат право да отговорят само и двамата не успяха да отговорят. И после чата беше толкова ядосен, че ние не знаем такива неща, че ни пускаше битове. Примерно, еди кой си, кажи в колко отбора е играл в Forgiven, еди кой си, кажи коя година какво. И открихме, че нищо не знаем за нашите коучове, освен че двамата са приятели и че... Не знам. Искаш ли ти кажа още малко тривия за Forgiven Unlimited от Copenhagen Wolves? Да. В началото на един от двата сплита, първите три игри, Forgiven не умря. Нито един път. Беше нещо от порядъка на 30-0. И в началото на следващата игра, 5-man ботнаха, за да убият Forgiven. Това си го спомням. Аз тогава следях проплея много, много активно. Това точно най-ранните ми стримърски години. Но... Другия ми въпрос е, на лимите говори ли български? Не. Защото той е българин по принцип. Да, той е българин. Аз още преди самото шоу да започна, той беше предложен на абсолютно всички играчи да ви направи поне по един коучинг, нещо да... като цяло. И още на първи ден го пита, смисъл, аз знаех, че той е българин, но той не говори български. Разбира ни горе-долу някакви неща, но говори само гръцки. Интересно. Винаги съм се чуял дали говори български. Не говори български. Но мисля, че го разбира горе. Мисля, че с цялото време, което прекара около нас, почна да го разбира, но му е трудно да го говори. Така. Преди да продължим, искам да ми кажеш какъв е рейтинга на играчите, които участваха в StarForge и по какъв начин той се промени в течение на 6 седмици, тъй като 6 седмици е доста време. Така, това, което се случва, беше, че почвам отгоре надолу. Топлейнъра, един от топлейнъра, Радмирал, той започна като Hearthstuck, Teemo, Gold, Teemo, Wantric в Gold, ама Hearthstuck, но в Gold, в ELO не. Другият топлейнър е Coin Flipнал до Diamond с Malphite. Марино се казва. Но е... Със всеки друг герой, повече от плат според мен не може да сигна. Няма значение. Diamond е в момента. Не е толкова лошо. В джунглата имахме Arquan, който беше умопобъркан. В смисъл, той беше... Diamond ELO не би трябвало да е. Него ми е много сложно да определя той как играеше, защото той в началото играеше много добре. Обаче в един момент той завърши последен в лидерборда, той успява всеки един IRL чалендж да загуби всичко. Мисля, той имаше отрицателни точки. Мисля, че съм с 200 точки над него. Мисля, това е разликата между първото и последното място. И той, може би в течение на предаване, той се отказаше да играе, но в солки си вдигаше дивизии, така че не знам. И той е Diamond. Друга джунгъл е Юно. Той игра Fiddlestick, си го уважавам. Той е, може би... Ще обиди другите, обаче може би беше най-добрият играч там, но беше много, много солки играч, смисъл той е джунглър. Той е единствения, който играе в West от всички там. И... Хит на мастър в West, ма имаха един... В началото на предаването имаха един бас. Дали... Той баса беше между него и между Марино. Ако Юно успее да хитне Grand Master в ELO, Марино ще бъде са косата в розово. А ако не успее, Юно ще бъде са косата в розово. В крайна сметка Юно не успя. На финалите може да се види, че е с розова коса последните две седмици. Но въпреки това е много добър играч. Пишем го мастър. На мидлейна положението беше скандално. На мидлейна имаме от едната страна... Гадното румънско емо. Аз не съм го засичал на флекс в Иста. Да, той само флекс играе. Няма значение. Значи той е чаленджер флекс. Консистентно.
но Challenger Flex. И е Киана One Trick. И за мен той извън Киана, с другите герои не мога хитна повече от Мастър. Разбира от играта, но Challenger на Flex Fail не. В смисъл, той е най... от всички играчи, които са там, той е най-добрия. Това може да го сложим така, защото той трябваше всяка една игра да получава по минимум 3 бана на герой, за да може да играта да протича. Във всяка една игра, в която той имаше отворен Касадин, Аурелиан Сол или Киана, играта приключваше на 20 минути. Мисля, той просто наистина е най-добрия играч. Толкова е носа. Толкова носеше. Срещу него беше Феш Лавас, който се оказа, че те двамата всъщност са запознали на друго такова шоу, на което са били двамата поканени в Гърция. И всъщност имат някакъв стар биф, но Феш е на Суантрик, топ лейнър, който са го пратили на мидлейн, защото е грандмастър, за да мачва Олош. Което в интерес на истината на края на сезона проработи, но затова си гледал тия смешни герои на мидлейн. Той него чемпион по му беше Ренектон, Насус, Пантеон. Make sense, да. Тоест, той е по някакъв лейнер, начин който... драфтовете са били съобразени с пула на играчите все пак. Точно така. В смисъл, никой не е седнал да му... Той единствените мидлейнери в чемпион по му бяха Мал Захар и Лисандра, но никой не е седнал да седи и му обяснява... И Касадин може да играе. Обаче Касадин беше инстабан, защото Олош може да играе по-добре. Но той е единствен мидлинър, който реално пикът, но беше Лисандър за цялото време. И затова си гледал такива смешни драфтове. На ботлейна също е някаква смешна история. Един албанец XYZ и един грък Limitless, които двамата всъщност са си най-добри приятели. XYZ всъщност най-добри приятели. Най-добри приятели. XYZ е support main, който е слапнал на AD Carry и двамата си ги сложили един срещу друг. И двамата са платинум. Така. Като цяло имаше, в началото примерно имаше един голям проблем. Limitless, който си бил AD Carry през цялото време, той играеше AD Carry-та, XYZ имаше някакъв по-голям проблем, защото той се слапва от саппорт на ADC. Така. Но в края на шоуто смея да твърдя, че двамата си изравниха. Аз началото на шоуто има едни 3 седмици, в които аз тръпам XYZ отгоре додолу. В смисъл, аз просто го мразех това момче. Затова ли на профила ти в лига пише XYZ is not that bad? Да, защото през цялото друго време пишеш, че бат. И аз наистина в първите 3 седмици аз видимо го тропам и то беше в момента, в който нас ни се разменят отборите. И в момента, в който мен ме избраха с Limitless третата игра, аз просто сидях и го прегръщах и бях и аз няма да игра с XYZ тази седмица. Но в интерес на истината, той се подобри. Той до края на шоуто беше според мен по-добри от двамата. И саппортите бяхме аз и Velicious. Аз в момента, в който се записах и ме преха, бях Gold. В момента съм Diamond, тя е Master. И ако трябва да ме питаш как сме се подобрили, сега ще кажа това нещо, което коучовете казаха. В началото мен, като са ме приели, аз не играх лига. Аз се записах по-скоро за реалити честа на самото предаване, отколкото за лига честа. И... нали, продукцията са им казали, споко нейният приятел би предния сезон, той е добър играч, той може да й помогне да стане по-добра. И коучовете са, нали, вярвали са на това нещо. Защото разликата между Gold Master е голяма. И това е по мнение на коучовете, по мнение на това, което те казват. Аз съм, може би, най-импрувнали играч там. Защото аз от това да не играя лига въобще и да съм голд, стигнах до Diamond без проблем и успявах да си мача на линията срещу нея всяка игра. Аз гледах последната игра, като играхте Карма срещу Серафин. Mm-hmm. Ти беше 0-0, 14 по едно време или нещо тогава. Имаше много клин игра. Аз с Карма мисля, че имам 100% мой наритм в цялото предаване. Дори срещу Shadow ти имам бих с Карма. Не, загубих една Shadow игра, обаче в неделите може би съм с 100%. Имаше ли някакъв момент, в който не играхте Enchantry? Не. Само Enchantry? Всички се оплакват, че играем само Enchantry, обаче аз... имаше половин момент, в който аз щях да свична на друго. Обаче тя като играе Enchantry ги играе добре, аз като играе Enchantry ги играе добре. Няма нужда от друго нещо. Поради просто причина, че имаме Пантеон на мидлейн, Малфайт на топлейн. И драфтовете бяха един огромен проблем, но Enchantry никога не беше проблем в тях. Имаше... По-скоро имаше моменти, в които се опитвахме да играем неща като Aurelion Soul Senna, отколкото да сменим Enchantra на нещо друго. Но си играва Senna? Играх Senna в първите седмици, но после открихме, че няма смисъл да го правя. Senna Enchantra ли е? Не. Добре, съгласихме се тук. Как ще е Enchantra? Бъде, защото примерно аз твърдя, че Барт е Enchantra. Барт е отделна категория герой. Изпълнява малко по-различна роля. Добре, Ери, започваме с драмите. Не, чакай, преди да започнем с драмите. Интересно ми, по начина, по който ми обясни нещата, звучи сякаш има някакъв team gap в полза на други отбори. И въпреки това вие ги бихте. Да, всъщност дори не обясних кой отбор е свършил. Но аз началото на предаването, между другото в най първия ден, когато ние отидохме само да си правим промо снимки и всеки си, нали, се обясняваше, аз съм едикой си, аз съм едикой си, аз съм хитвал това и това. Аз стигнах до извода, че съм рандъм. И че съм най-слабата.
Аз влязох с тази представа, оказа се, че нито съм най-слабата там, нито съм рандъм очевидно в крайна сметка. Но още от началото аз бях сигурна, че Оуаш просто ще има... Отбора, в който има Оуаш, ще е по-силен отбор. Втората седмица обаче нацакаха такъв отбор, така че Оуаш да е с възможно най-слабите играчи. И той загуби тази седмица. Аз бях в неговия отбор тогава и аз твърда, че той направи голяма глупост да загуби. Но той тогава получи 5 таргет бана, които вече дори напомня какви герои бяха, но те бяха 5 таргет бана, ти който и да си. Като таргетнат 5 героя и ти си last pick, някакво направиш. Освен ако не играеш. Освен ако не играеш 15 героя, нали, да, и той играе пикна героя, който също може да играе, обаче те са му махнали героите, които могат да бият играта. Оттам нататък той трябва да направи каквото иде, но те му бях отбора, който бяхме с по-слабия топ лейнър, по-слабия джунглър, по-слабия потенция, по-слабия сапорт. И по такъв начин той успя да загуби. Той затова ли игра Варус Мид последната игра? Последния финалите са един голям question mark от негова страна, честно да ти кажа. Той Варус Пик го убил, като цяло веднъж той беше съвсем преди да ни изберат отборите. Той беше в нашия отбор и ние говорихме какъв шанс да оставим Насус Open, за да го пикне този, който е лантрика и той да пикне Варус срещу него. Така че това не е... Евелина казва, че той е first пикнал Варус, всички казват, че той е тролнал последните две игри. Много е questionable, защото той наистина за цял сезон играеше много добре. Той имаше само две загубени недели и изведнъж финала го тролнал. Дали е, защото той се пречупи от напрежението, дали е, защото осъзнал, че няма как да бие, не се знае. Чувам слухове, че е Уинтер еднал. И аз ги чувам тия слухове, аз опитвам се да говоря с него. Той самия не потвърждава това, че е Уинтер еднал. Аз не разбирам как да е Уинтер еднал, защото ако го погледнем... Да, каква полза има той от това? Точно така, ако го погледнем, има три варианта той да е Уинтер еднал. Четири. Аз да съм му платила да му интредне, защото аз имах шанс да спечеля. Нашия топ лейнер Марино да му е платил да му интредне, защото той имал шанс да спечели. Нашия джунглър да му е платил да му интредне, защото имал шанс да спечели. Или Евелина да го направила. Или някой срещу Евелина да го е направила. Чакай, защо Евелина да го е? Някой срещу Евелина да го направила. Защото ако те бяха на. Това са вече стават едни скандални сметки. Давай. Обаче ти си в тия сметки. Аз съм в тия сметки. Ти не влезе ли на стрим и да кажете да вълтнат за нея? Да. Тя ми каза да имам оговорка под масата с нея, която трябваше аз да направя така, че тя спечели community vote. Аз направих така, че тя спечели community vote. Знаеш ли, че тя ако те бяха спечелили игрите и тя беше спечелила community vote, аз си без 3 точки. Точно така става сметка. Колко точки имаш общо? Нямам никаква идея, но получих тази сметка след това. Тя трябваше да вземе едно MVP отгоре, за да бие цялото предаване. Чакай, значи... Тя е имала шанс да спечели предаването, ако спечели играта, спечели community vote и MVP-то. И MVP, и аз не спечели MVP също така. И ти не спечелиш MVP. Да. А то всеки отбор си има MVP. Да, всяка игра се дава под MVP-та и публиката вотва, кой е двамата човека да вземе MVP-то. А така, и как аз съм замесен в драмата, че някой е win трейдна? Ти не си замесен в драмата, просто ти казвам, че в това, че... Защото идеята Оуаш да загуби игрите може да е защото той знае, що е знаел, той е видял, че тя ще бие вота и ако те спечелят, той няма да спечели вота и да спечели той предаването и да е решил да саботира, не знам, това са, в смисъл, това са големи спекулации, които аз не мога да стигна до никакъв извод, той не признава нито на от тях, но също вариант е той да не е спечелил, за да го поканям да участва в следващия сезон. Много неща са. Мале ще се пусна в другия сезон и вие ще видите как се прави драма. Сега съжалявам, ще ти го обясня по този начин, обаче да няма жена за сапорт е уейст. Значи ще им мялкам бе? Няма проблем. Ще се зареди. И миналия сезон ли и двата сапорта бяха жени? Да. Това е бахти дискриминативното. Значи трябва да ми извикат мен да им покажа как се играе Юми. Извиняй. Може. Тоест, има наистина поле за спекулация, че е имало нагласени резултати от лично отношение. Спекулациите за нагласените резултати, в смисъл, аз опитвам, защото това, което и хора от продукцията ми казаха след като са говорили с него и така е по-скоро, че то не е издържало напрежението, защото е беше най-добре играч за 5 седмици. И... Спекулацията, че той го е направил нарочно, идват по-скоро от мен и от другите играчи. Но не съм сигурна дали другите играчи го мислят това нещо, но аз усещам нуждата да мисля по този въпрос, защото аз печелих самото предаване, защото той загуби двете игри. И аз не вярвам, че той го направил за мен. Аз знам, че не съм дала на него никакви пари, за да го направи това нещо. И
Мен ме е интересен казус това нещо и затова съм помислил какви може да са валенците. Сега, може би тук е момента, в който ще го дисклеймне и ще ти покажа после чатовете в Дискорд. Когато Ивелина ми пусна мухата да направим това с Community Vote, писах на Вило. И го консултирах с него дали е окей или не е окей да им чупа Voting системата. Okay. Така че и от продуцентска гледна точка явно има някакви такива желания за драми и за близки резултати. Не знам, мен той ми каза, че е много доволен, че човек, който е спечелил Community Vote, не е спечелил предаването и е доказал, че не е само този Community Vote реално оправя нещата, защото този Community Vote носеше 28 точки. Това са скандално много точки, това са колкото да спечелиш играта и да вземеш 3 MVP-та. Йоо! Това са супер много точки. Много точки. Но пак доказва, че не само това ти носи точки в предаването и не само това да си известен и да имаш кого да викнеш да ти помогна за вота. Може да ти доведе до победа. Да, аз на стрима ги газлайтвах на национална основа. Моите виори бях такова, няма да оставите шиптерите да гласуват повече от нас. Много духа тръбанците. Да, много бяха груби твоята публика към мен, между другото. Моля! Е, те бяха там за Евелина, да не бяха там за мен. Е, ма чакай сега, има разлика това да са за нея и да са груби с тебе. Какво са ти казали на те? О, там като пуснаха клипа, където вълтва много, затова се разделят парите. Мале, какви коментари получих относно каква съм... Какво? Еми, всичките коментари в момента... Не, какъв клип? Нали точно преди да обявят кой е печели, пуснаха клипа, дали искаме да разделим 10 000. А, да. Е, сега е там коментарите са скандални, те ме направиха на нищо. Slay Queen? Значи това като го гледах след това на вода, направо се пръснах. Буквално през цялото време го гледам и си мисля. Леле, аз никога не бих се съгласил на това. Това ще е толкова яко Ери, която очевидно ще читат нейното последно да каже, не, това ще е да шит, човек, това ще е да шит. Така, сега давам ви контекст. И те са 10 души. Тоест 8 души и 2 жени. Така. Не да са ли души? Добре. И ги питат дали искат победителя да вземе 10K или да ги разделят 6-3-1, нали така? Да. Така. Но за да ги разделят 6-3-1, всички 10 от тях и само всички 10 от тях трябва да гласуват за това, че са съгласни да направят този сплит. Аз после ще се обяснявам. И от всички 9, само единствено Ери отказа да се направи сплита, което според мен е най-пропър нещото на света. Някакво дори аз се изненадвам предвид, че аз дори да не знаех дали водя в класирането. Дори да знаех, че съм последен в класирането, винаги бих превал втория и третия. На секундата, значи това ефекта на бригадира дава ти се толкова власт. Веднага злоупотреба с нея. Чай, че се развълнувах. Така, разкажи ни сега за Money Split-а, за твоето решение и за последиците от него. Защото определено като си черната овца... Така, аз станах първа на четвъртата седмица от предаването. Вече бях най-отгоре на лидерборда. Аз станах първа благодарение на това, че спечелих всеки един чалендж, които бяха, нали... Имаше косплей чалендж, имаше фитнес чалендж, имаше това да ни карат в колини да рисуваме, нали? Те неща всичките успях. Начинът, по който работиха точките, беше топ 5 взимат 14 точки, ботом 5 взимат 0 точки. Така. От всичките чалендж аз успях да взема точки. Съответно имах точно 50% win rate на неделите, както и да е. И въпросната баунти система, която беше за битовете, и оттам взимах точки всяка седмица. Аз в нито един момент не съм... аз не знаех как съм ги спечелила тия точки, накрая трябваше да дам родносвет как съм ги спечелила, но четвъртата седмица не съм спечелила MVP-та почти, спечелих 2 MVP-та за целия сезон. Четвърта седмица станах първа и всички си обърнаха малко отношението към мен. А, така. Генерално човек, който си промени отношението към мен, беше Феш Лавас. Той през цялото време... Мисля, ние с него в крайна сметка... Това е вашия топлейнер? Не, топлейнерът Мидлейн, дето е. Нашия Мидлейнер в крайна сметка. Той има по-гадно име от мене. Той... Просто си промени поведението към мен и ние получихме... Понеже това са неща, които се видят вълсте в YouTube се качват нещата и после ще има автор мувил относно цялото нещо, но имахме футич, което се пререкодваше и се получаваха малки клипчета по време на предаването. Примерно се видя как играем дженга в финалния епизод. И ни дадоха играем мафия. Знаеш кой е мафия, нали? Among Us. Да. Играем мафия
при което ни казва, че стейксовете са, който спечели, печелиш точка, ако си оцелял до вечерта, в която свърши играта, или ако си в печелищи отбор. Една точка. По една точка и за двете. Да, може да вземеш максимум две точки на игра. И ние получихме стейксовете са, че който спечели, получава информация какъв ще чалендж да е на следващата седмица. Първата игра ме убиха, втората игра ме кикахнаха, третата игра ме убиха. За да може аз да не спечеля точки по никакъв начин. И да не мога аз да взема това предимство, да знам какъв ще чалендж да е. Открих, че има някакво специално отношение към мен. Имаше в всеки един чалендж да ми подмятаха някакви неща по някакъв начин да се спъне или не. При което стигаме до следващата седмица, понеже загубихме играта, Евелина беше на първо място. И следващата седмица, пак, понеже спечелихме играта, аз бях на първо място. И се намираме миналия понеделник, точно преди финала. И имаме точно 5 дни до финала и ние играем някаква дженга и се забавляваме. В смисъл, тия неща бяха с цел да се забавляваме и да се опознаваме един друг. И да излиза някакъв контент, който после да представя участниците на публиката. И се забавляваме, нали, Fun & Games, така. И ни казват, окей. Искаме да ви дадем едно решение. Има 5 дни до финала. Аз съм на първо място. С колко водиш? Тогава, между другото, водих се с 4 точки. 4 точки. 4 точки. 4 точки пред една, едно MVP пред една, буквално. Искаме да ви дадем една опция. Даваме ви варианта. Вод трябва да е, нали, 100% вод. Искате ли да се разделят с тези 10 000 обещани в началото на предаването? На 6-3-1 на първо, второ и трето място. Излагаха ни, че ще имаме време да го обсъдим, не ни дадоха никакво време за обсъждане и директно ни дадоха две листчета с вод. Една отпиши ясно, другото пише много. И на всяко си има име. Тогава не ти дадоха никакво време да го помислим и аз, моето сърце каза не. И аз дадох на листчето и аз в мозъка си казах, това най-вероятно ще е грешното решение. Обаче това е моето решение. И си дадох листчето. При като аз имах подозрение, че ако ще има някой, че вод на нея, това ще са Евелина, Олош. И Марино, който също беше в топ 3. Аз смятах просто, че хората, които са отгоре на самия лист, ще кажат не. При което се обръща първото име, което беше, понеже бяхме наредени по такъв начин, почваме от сапорт до топ лейн и от топ лейн до сапорт. Да. Аз съм последното име. Да, трибо. Почваме от нейното име и те казват Evelicious. Yes. И аз тогава насирам. Трябва да го изкарат от камерата това нещо. Аз тогава насирам и викам, фак, ето тук вече не знам какво ще стане. Тоест, това е момента, в който ти започваш да подозираш, че само ти ще насереш постата. Да, защото очаквам, че тя също ще каже не. Казват нейното име, минават през... Стигат до Лош, който третия, той казва yes, и вече ми става ясно, че тук става много за нещата. Стигаме до Марин, който също казва но, който ми беше другия вариант. И вече единствените ми надежди бяха XYZ, който беше трол през целия сезон да е решил да тролна в последната секунда. Излиза неговия глас, който точно пред моя, той казва yes. И аз първо се усмихвам и чакам водещия шин да обърне моя вод. Обръщат моя вод, при което няма да се сплитва, продукцията излиза от залата и ни остава да поговорим 10 минути. Аз съм с ей така Мишена на гърба вече. То е абсурдно. И идва едва, нали такова, някой се опитва да се застъпи за мен и така за ей, вие да бях на първо място, вие ще да кажете не, така и така и така. При което ме извикват продукцията за нова интервю, което се вижда там, което аз казвам и ще кажа абсолютно същото нещо и тук. Ние от началото беше ни обещана тази 10 000 евро награда. И ние всяко едно нещо, което правихме, го правихме всеки сам за себе си. Там първия пилот сезон, какъвто и да е. Беше ясно, че има първо, второ и трето място. И беше ясно, че ако един отбор спечели, трима човека от този отбор печелят. Не печели само един. Всеки чалендж беше отборен, абсолютно всичко се случваше на отбори. И там те си станаха много по-близки. Аз бях свидетел на това, защото нали, приятелен беше там и се запознах с повечето хора от сезона. Те там станаха близки, да се подкрепиха един друг. Ние се мразахме. Ние 5 седмици си серем един на друг в обувките и се спъваме по всеки един възможен начин. Мен ме правят на дива и щастлива. И те всички ми сложиха мишената на гърбовища в момента, в който аз споменах, аз се познавам с хората от продукцията, защото приятели ми... Връзкарка. Абсолютно, излизам се... Шурова джаращина. Излизам се едно съм връзкарка. И тая мишена ми е на гърба от тогава. После 3 седмици, понеже нищо не правях, ме забравяха, че там, станах първи изнъж мишената е така. В момента, в който станах заплаха, изнъж почнаха да им треперят ръцете. И му казах го тогава в интервю, точно това излъчиха. Мен 5 седмици ми разбиха менталитето, защото аз трябваше както съм приятелка с всички тия хора, така и да съм враг. Ние живеем в един хотел, ние прекараме цялото си време. Абсолютно. Ние цялото си време го прекараме заедно. Ние не можем да си помагаме, защото като помогнеш на един, той ще взема да бие. Ние в League of Legends не си помагахме. Тоест, вие не сте играли флекс? Играхме минимален флекс, между другото. Но
ние играхме флекс, просто за да станем всички по-добри, но никога, примерно той, който беше грандмастър топлейнера, в нито един момент не седна да се застъпи и да помогне на топлейнера си, който едва бута даймонда. Ама едва бута даймонда. Той се седи последната седмица. Всеки играеше против всички. И аз им казвам, аз 5 седмици съм била с менталитет, че тук трябва да мразя всички, не мога да имам приятели, защото никой с никой не е приятел. Няма сега да си променя вота и да кажа, това няма да, че ще сплят на парите. Най-вероятно, ако завърша на второ място, ще се мрази супер много. Ако завърша на първо място и съм разделил парите, ще се мразя малко по-малко, но пак ще се мразя. И просто знаех, че в нито един момент не си помислих, че правя такава драма и че правя такова реалити шоу. Аз тогава бях... Чукай, Ерик, гърл бос. Аз тогава бях просто... Мозъка ми отказваше и бях тук става някаква... В смисъл, буквално ме прецакват. После, нали, това, реалната идея на цялото това нещо беше да се махне от мен този таргет. Защото аз съм на 4 точки от първия, от втория. И имам огромен таргет на гърба. И ако реша да кажа да, ще станат малко по-добра нещата. И аз казах не. И... Са... Продуктите се опитат да ми помогна, давайки ми избор за този глас, но те нямаше как да предположат, че от 8 мъже там нито един няма топки. Защото камерите спират. Камерите спират. И идва при мен Рад Мирова и ми казва, оценявам те за твоето, нали, за твоето решение, дойде да ме прекърне и каза спокойно, аз ако бях топ 5, я ще я кажа не. Идва следващия при мен и аз ще я да кажа не. И искам, добре, защо не казахте не, като камерата вървеше? Защо не казахте не, когато имаше значение този вод? Нямаше как продукцията да знае, че от 10 човека там само едното момиче има топки. Наистина нямаше как да го знаят. И в крайна сметка, това проработи за теб. Интересно, да, не бакварна колкото можеше да бакварне. Следващия ден беше Challenge Day, аз го бих между другото с ето толкова. Наистина много близо бях до това да не взема точки, но взех точките и тогава вече бих втория с 18 точки. Тогава вече стана по-драстична разликата и тогава вече имаше значение само неделята. В момента, в който почнах да вия с 18 точки втория, имаше значение кой ще спечели неделята, защото ако аз спечеля неделята, няма как да ме догони друг човек по точки, от другия отбор. Има шанс само този, който е зад мен да вземе community vote и да ме мине по точки. Но това, което случи, беше, че ние спечелихме неделята и по този начин аз спечелих цялото предаване. Но в момента, в който аз вотвам, не съм на 4 точки от този зад мен и съм на... В смисъл, на един косъм съм от това да падна. Аз можех да се окажа и пета накрая. В момента, в който аз вотвам, точките са толкова близо, че аз можех да завърши пета. Еба си момент. Значи драма както трябва. Еми, някой трябваше да направи тази драма. Ще ни разкажеш някой такъв вътрешен конфликт от кухнята. Вътрешен конфликт. Някакъв селски марис нещо. Любимата ми история. Понеделник се случва това, и аз си тръгвам. Аз си тръгвам бясно, фащам си едно тук си до приятеля ми, отиваме да се мразим. Колко са гадни тия хора там в това предаване, човек, че нито един от тях на вот на ЕС, просто ме... Те какви са п***ки? И се връщам на следващия ден и при мен идва, няма споменам никакви имена, при мен идва някакъв човек от, нали, друг участник и ми казва, какво мислиш за идеята да си тръгнеш със сигурни 2000? Не скажам как става това нещо. Всички решаваме, стискаме си ръцете, фанълваме един човек, той печели със сигурност и той после разделя на топ 5 по 2000. И аз им казвам, вие лудили сте, аз вчера отказах това да спечеля 6 бона. И вие в момента ми казвате да го разделя на 2000, вие нормални ли сте? И получих една междуредова заплаха, защото те ми казаха, ето този човек е приел. И аз казах, този човек дори не е в топ 5. Този разговор се води с мен, без да е видян лидерборда. Сметката без кръчмара. Без да е видян лидерборда, ми се говори този разговор, и те ми казаха, той дори не е в топ 5. И ми казаха, добре, обаче той като не е в топ 5, ако те махнем тебе, той влиза в топ 5. И почна да ми бъдат такива сметки, аз казвам, я погледни лидерборда и човек осъзнае, че е на N брой над 30 точки зад мен. И много смешна сметка прави той в този момент. На следващия ден просто отидох през абсолютно всеки и го насрах по въпроса. Самата сметка не би трябвало да... В смисъл, това не се е случило в крайна сметка, защото аз не съм съгласил и аз не разделям тия 10 000 на 2000 на топ 5. Но тогава отидох, нали, казах по-отделно просто на всеки му казах, ти чува ли си за тази идея, ти чува ли си за тази идея, защото всеки може да е в този топ 5. И казах, на те предложили сте го това нещо, те предложили това нещо. И най-малби един отговор беше, мен какво ме интересува, защото не кажа, да, аз или ще тръгна с 2000 или с 0. Аз му казвам, това убива купец си в интегритето на цялото предаване. Ние решаваме кой ще спечели в понеделник. Мен какво ме интересува, брат? Е, тогава разбрах, че там събрали 10 лайна. Технически стафа наясно ли е, че се случва тая работа?
Те следят ли ви всяка приказка, като в Big Brother, или по-свободно? В цялото помещение, в което... Това, което се вижда на стрим, цялото помещение има работещ... и три работещи камери консистентно, които имат и микрофон. Но тия сметки ги правят, смисъл хората, които ги правят като няма камера. И отидат, смисъл, като сме в хотела. Но аз отидох пред всички и им казах за това нещо, където има камера, така че да мога да се излучи около нещо стане. В крайна сметка това не се случи. Обаче, в... събота ли беше петък? Мисля, беше петък. Един човек реши да ми се обиди личностно и аз трябваше му се извинявам, за да съм сигурна, че той няма да ми тролне играта в... А то е твой отбор? Няма значение да ми тролне играта в неделя. Отивам да му се извинявам и той седи и ми обяснява: добре, ти ще не дойде да говориш с мен за, тия, за това разделяне на 2000 лева. И аз му казвам, там, евро. И аз му казвам, защото аз получих информация, че точно ти си приеля. А това е джангъра? Не казвам имена в нито един момент. Да, аз дедуктивно стигнах до това заключение. Няма да казвам дали те правя най-бегашни заключението. И той казва, че... Защото не съм го питал, аз му казах, защото аз получих информация, че ти си приел. И в момента, в който той седим, казва, че това не е вярно, след което ми се изсмива. И аз стигам до извода, че аз имам информация от трети човек. Как е видял тези двамата да си говорят. И той приема. И той в момента ме булшитва, за да ме гилтрипне, за да седи да му се извинявам там, за това, че съм го нарекла куче в Instagram чат. И осъзнавам това нещо. И отивам... Излизам от стаята и отивам при... продукцията им, казвам, пак се пора да ми направят някакви мизери. Ще полудея след малко. Е, там има камера, която го е записала. Ти яко? Е, там има камера, която го е записала, ако стане нещо, да знаете. Да. Бре. Това е snitches някакъв чай. Snitches. Да, това е някакъв чай отзад. Продукцията... Не, продукцията ми, това е зад камерите, които... То, че, според мен това са неща, които трябваше да излязете на камера. Това е реалити шоу, в които много неща не излязоха на камера. Според мен трябва да излязете на камера. И ако ще прави някакво автор муви, което ще използват тия камери, които се бяха през цялото време там, сигурно се надявам да ги използват тия неща. Защото те всичките хора там, много им се правеше драма, ама като включат камерите, никой не искаше да говори нищо. И това убиваше малко реалити честа на предаването, защото ние не сме добри на лига, че да ни гледат добрите лиги игри, нито някой прави някаква драма. И какво става в цялото шоу? Трябваше в момента, в който стане това нещо, директно да го покажат на следващия епизод на камера и да го питат какво става, пич. Що не им викна хора, бе, ти си тука в София? Какво да им викам хора? Какво да им викам хора? Да стане драмата. Да има кадри малко от Пирогов. А, не дей. Мале! Моето ладеце XYZ отива да шляпа луната по газа или нещо подобно. А той е шиптър, нали? Албанец? Да. Така. Отива да шляпа... Той е фейк албанец. В смисъл, той е реална грък. Ага. Албанец, който е живял отрасно всичко в Гърция, нали? Ясно. Да. Отива да шляпа луната или стилян по газа, не съм сигурен на кой. И по някакъв начин няма жива камера, която да го уви от това как се случи, обаче както го удря си шляпа пръстите надолу. И тия два пръста отиват до Пирогов и доктор каже, че са счупени. Това е на дясната му ръка, тези средни безименния пръст. Нещо доктора казва, че са му били счупени пръстите. И той идва с гипс на следващия ден и аз се пръскам мен, а децето ми е без ръко. А децето ми няма ръка. И го прави това... Правят му там снимка нещо на знаеш какво си, казва се, че е счупено. Така че стигахме до Пирогов на едната вечер. Една седмица играе така, играеше добре, всъщност в някакъв начин успяваше да играе. И на следващия вторник се появява и ми прави така. Аз съм казал, какво става, защо нямаш гипс на ръка, защо си ти е окей ръката. Така, ми докторите са объркли, реално не ми е счупа на ръката. Той просто бил имал предно счупване на ръката и те са видели това счупване и са казали, че и сега е това. И просто махнали бинта и се оказа, че той не е зле вече. Той просто на седмица е бил обезвижен, нали? Вече всичко е окей. Но аз се бях побъркал за на седмица, че е без ръко адъце. Аз бях готова да го пречупвам целия, че да взимам стирян да ми адъце. То е абсурд! Оле-ле, ето стирян щеше да обезсмисли предаването. Е, аре, пръснахме му го за две игри. Абе, не знае той. Трябва да ги видя тези игри. Трябва да ги джуджина. Трябва да ги джуджина. Добре, Ери, как би обобщила участието си? Би ли направила нещо подобно отново? Между другото, през цялото време на предаването си мислех, че искам, в смисъл вече на трета, четвърта седмица, ми завеше пръсна мозъка. И бях сигурна, че никога не искам повече да се забъркам в StarForge. Не искам никога да участвам пак, не искам абсолютно никакво подобно нещо да ми се случва. И че съм супер ментално изморена и искам почивка. В момента, в който бих,
аз не усетих щастие, но усетих едно спокойствие. Точно облегчение е думата, че всичко свърши. И честно ти кажа, и в другите участници го имаше това нещо. Никой не беше тъжен, че той не е спечелил видно. Просто беше едно облегчение, че това цялото нещо свърши. Обаче си дам равносметка сега 5 дни след като е свършил това нещо. Искам така, че аз 3 дни събуждам се, гледам към тавана и аз нямам график, който да трябва да следвам сега, да отида на снимки, да се видя с тия хора, да говоря с тях през цялото време. И ми стана такова, самотно ми стана, объркано ми стана и съм като, абе може би не беше толкова още цялото нещо. Аз съм от хората, които се старая и казвам себе си, че абсолютно нищо в живота си не регретвам. Нищо не бих променила. И съм супер доволна от този цял експириенс. Запознах се с някакви хора. Сега дали ще се забравим утре или не, няма значение. Аз направих нещо за себе си като контент креат. Показах се и пред спонсорите, които бяха на самото предаване, пред самите продуцентите, ако искат да ме викнат за нещо друго. И цялото нещо беше супер ментално изморително, обаче си струваше според мен. Сам, ако не бях спечелил от тия 10 000, не знам дали ще си струва, обаче аз направих всичко възможно да бия цялото предаване, направих всичко възможно да... Не, направих всичко възможно да си прекарам добре, със сигурност. Направих по-скоро неща да бия, отколкото да си прекарам добре. Но спечели, което явно е било правилната стратегия, защото... И в момента се чувствам добре за цялото предаване, не знам дали бих се пуснал втори път, бих се пуснал, може би ако искат нещо да ме вземат за някой чалендж или за водеща, не знам дали бих се пуснал за участник през цялото време отново. Защото не знам дали бих имала силите отново да го издържа. Но забравявах се определено, беше добро. Като цяло е експириенс, който мога да получи в живота си. А сега си го представи това същото, обаче си в чужда държава и да нямаш приятелчета. Аз, според мен, на всички други хора там им беше супер яко. В смисъл, те са в България са, колкото и да е, но са, тук имат си хотел, получават храна безплатно, като цяло ни глези там, нон-стоп имаме напитки и просто седиш и играеш League of Legends до среднощ и се прибираш, спиш до обяд, връщаш се, има храна за тебе. Според мен, от тяхна гледна точка също беше супер яко. Абе, тегава да си в чужда държава. А, глупост, 6 седмици си е цифра. Те всичките като са балканци, никой няма работа, която да е загърбило за 6 седмици. Е, нали имаше един от Унгария, един от Литва? Искам ти кажа, че това, което слушаше през цялото време, всеки имаше тиндър на телефона и всеки се чуваше къде да излезе да е някоя. Това бяха, това правиха всичките участници в шоуто. Значи те са геймърите, не? 10 от 10 човека имаха или приятелка, или излязоха на среща с някого тука, или боднаха някого тука. 10 от 10 човека. Амин. Ери, заключение. Какви заключения? За цялостния експириенс. Беше много. Беше много лудо, беше много яко. Не знам дали би го препоръчал на всеки, който би се пуснал за това нещо. Само трябва да знае, че... Не, може би да си имаше много по-лесно в тази ситуация. Може би да си... Да. Защо? Защото не си сам срещу 8 човека. Тоест, ти се чувстваш дискриминирана. Е, аз имах и не такива... Аз си кам, те не ме взимаха за някакъв трет през цялото време, до момента, в който аз не станах първо, защото аз бях там някаква жена, да ти играе сапорт, няма никакво значение. Елементарно ти е. Започваме нашия разговор по същество обаче. Слушам. До тука с въведението. Тук започнахме. Искам да ми разкажеш за своята най-любима игра на всички времена. Моята най-любима игра на всички времена е живота ми. Играя го и не искам да го играя вече. Не вери, бе. Вау, това стана мрачно много бързо. Значи, моята любима игра на всички времена... За жалост е League of Legends. Стига да, нали? Каза, че до началото на предаването технически явно не си играла. Да, обаче както и да го погледна, това е играта, която съм играла най-дълго време. Най-много неща ми са се случили в живота ми по край тази игра. И колкото и да... Сега, колкото и всички да казваме... Няма човек, който мрази League of Legends, колкото хората, които играят. Обаче, наистина е направил супер много неща за живота ми. И няма как да кажа, че не ми е любимата игра. Заради лига ли започна да косплейваш? Да. Откровено научих за косплей през един от най-старите клиенти на лигата. И имаха някакво фичерното видео на... Има ли си някакво... Summoner Showcase. Така се казваше.
Не знам дали беше това или просто беше, имаше някакво... Те тогава на всякакви събития тип MSI такива имаше косплеери, които отиват там и им правят едно автор в муви с косплеите. А, да, да, да. И от такова видео реално разбрах какво е косплей и след това се позаинтересувах, разбрах, че се случва в България и така реално започнах да занимавам и аз с косплей. Интересно. Очевидно играеш сапорт, винаги ли си играла сапорт? Не, аз реално офролвам също и този сезон, аз играех мид. Аз стигнах, пика ми е Diamond е с mid lane. Аз съм мърсен лукс лан 3D. Но въпреки това, играя mid lane и я играя сапорт. Най-в началото, като почнах да играя играта, бях анимейн и играх пак на мид. След което... Реално толкова dedicated support main, колкото съм в момента, никога не съм била. По-скоро съм мид играч. Колко скина има лукс? В момента? О, ти какъв въпрос ми зададе. В Starforge на тривия деня имаше въпрос, кой герой има най-много скинове в играта. Е 100% лукс. Не е лукс. Да, бе. Човека, който отговори лукс и те му го приеха за правилен отговор и аз после спорих с продуктите, отвори един компютър в момента, Miss Fortune има един скин повече. Вер? Лукс има 18 скина, Miss Fortune има 19. Мадафака. Мадафака. Всички се оплакват, че Лукс има много скинове, но тя има един нормален, един престиж, един същ скин, има два космик, те с един същ скин, има Стар Гардиан и Пижама Гардиан, те с един същ скин, има Порцелан и престиж, които са също един същ скин, тя има половината от скиновете, които хората казват, че тя има. И пак елементарист Лукс е най-добре. Но Miss Fortune има повече скинове от Лукс и аз искам хората да спрат да се оплакват, че Лукс има скинове, защото Miss Fortune има повече. Miss Fortune е също има много скинове. Да, има. Ма и той е доста як. Здраво! Особено с Серил да се сфими нашите неща. От кога започна да играеш лига и как? Започна да играя лига, всъщност абсурдна история. Видях Тимо на компютъра на брат ми и казах, маля, това е много сладко. И реших, че трябва да си тегля лига, защото Тимо е много сладък. Съжалявам, че попитах за пръв път въпрос в геймчек. Когато започна да играя League of Legends, аз бях на 9 години. Започнах... героя, който излезе след като аз започна да играя лига, е Jinx. Тя излезе на 10 октомври 2013 година. Аз започнах съответно края на септември горе-долу. Ти си 0-4? Аз съм 0-3. А, добре. Тогава още не бях да се навършила просто 10 така. Години. Не. Добре, Ери. Аз съм този тиммейт в отбора ти, който тропаш, че е малко детенце. Всеки тиммейт в отбора? Както и да е. Добре. Кое е най-запомнящото се твое свързано изживяване с League of Legends? Starforge е валиден отговор. Честно казано бих казала Starforge. Откровено, освен това, че ми отвори света към косплея, Starforge е другото нещо, което ми се случва най-голямо около League of Legends. Втори въпрос. Мобилен телефон притежаваш ли? Много почупен, да. Притежаваш. Какъв е той? Samsung K22. Кой е твоя топ едно ап, който използваш на телефона си? Instagram мисля, че. Или Instagram или MS. Не, топ апа ми е Spotify. Spotify. Може би сега е момента да ни разкажеш за своя плейлист в Spotify. Кой е плейлист в Spotify? Значи първо... много смешна история! Много смешна история! Седим в Starforge, втората седмица сме примерно и сме решили, че ще пием. И си говорим някой да пусне някакъв плейлист. И аз казвам, Ива си говорим някой да пусне чаго плейлист и аз казвам, аз имам един чаго плейлист и казвам, чакай, аз имам един и тя пуска плейлиста, който аз съм създала. Ери, твоя, не знам дали знаеш, твоя чаго плейлист, мисля, че е най-големия чаго плейлист в Spotify. Те всички го слушат него. И тя отваря, аз не знаех, аз този плейлист си го направих. Аз даже съм си го написал в описанието, аз съм си го направила на някакъв именен ден, докато съм пила, съм решила, че трябва да си направя някакъв плейлист. И сме си го направили аз и моята най-добра приятелка. Изведнъж се събуждам един ден, той има някакви непоносими лайкове, той е някакво... Изведнъж е гръмно и аз въобще не разбирам с това нещо. Да, той е литерали най-големия чаго плейлист за България. И тя като ми го извади да го пусне моят плейлист, аз съм като, човек, ти базикаш ли с мен, ти сериозно ли пускаш моят плейлист? Моят монтажист пусна твой плейлист. Викам, тая я познавам. Аз това плейлист... Колко лайка има това плейлист? Нямам никъде. Някакви десетки хиляди бяха, май. Не, не са чак толкова много. Той как се казва? Най-големия чага? Не, това не е моят плейлист. Моят плейлист е друг. Кой беше това? Моят плейлист е Мазнотика. А, Мазнотика! Да. Точно така. И описанието е през 19 век. Това е намереното, изгубено евангелие на Свети Георги през 19 век. Някаква такава простия. Но аз не слушам това. А какво слушаш? Предимно рок.
любими така изпълнители. Топ 5 ти от 22-ра година. От 22-ра? А, топ 5 от 22-ра не са ми рок изпълнители. Топ 5 изпълнителите ми от 22-ра са Папи Ханс. Албумът е много добър. Има 4 песни в албума, които са толкова добри, че съм ги слушала супер. Си ги слушала толкова много пъти, че ти е на първо място. Да, защото аз не слушам един изпълнител генерално. Аз си харесвам примерно е толкова песни той изпълнител, толкова песни той. И аз нямам как да набутам само един изпълнител да гръмне толкова много. Но след това мисля, че ми беше Citizen Soldier, една група, която е световно безизвестна. Ice Nine Kills, които също е световно безизвестна група. Какво ще ми е там? Мисля, че Indies Moment ми бяха в топ 5. И нещо измислено. Може да е бил скандал, не знам. Тони Стораро. Не. Аз Чалга всъщност не слушах. Последната година въобще не съм слушала. Значи, аз както да пия, не слушам Чалга. Абе, глупости. Като излизахме по-често с тебе, като се събирахме и се смишо, всеки път се разцепахме на Чалги. Аз все още мога да се разцепвам на Чалги, но в нито един момент не сядам вкъщи да си пусна да слушам Чалги. Да, same, добре. Разкажи ми за компютъра си. Компютъра, от който вече не стримваш, на който играеш лига. Какъв е той? Аз на моят компютър дори не играя лига. Моят компютър в момента... Това, което ще направя за 10 бона, ако спечели в StarForge, че е взема нов компютър. Моят компютър е дъното на дъното. В смисъл, аз не знам как върви този компютър. Той компютър в момента... Ние вчера даже си говорихме с брат ми, понеже аз през живота си не съм дала стотинка за някаква техника за компютър. Всичко, което получавам от брат ми, от баща ми, които просто ми донейтват и така. Имам един стар компютър, искаш ли го? Да, аз си купя нов компютър, искаш ли му? Аз съм като окей. И той в момента живее на магия. Нямам никакви да какви е... В смисъл, аз не съм го сменила откакто последно съм ти го показвала кафе, като стримах на него. Аз на него не мога да играя лига. Аз толкова свикнах на компютрите, които бяха там в шоуто, на които играхме, че аз играя някаква игра. Аз имам чувство, че героя ми ходи някъде с другата. Той е толкова абсурдно разликата. Но компютър ми е доста лош и някакво го коментираме, ще си взема нов с наградата от StarForge. Топ едно програмата ти, която използваш на компютъра, софтуера? Opera GX, сигурно. Opera? Да. Не си хромаджия? Станах Opera GXG. Генг. Много добре. Много е лошо. Може и Discord да е. Нещо такова. Едно от двете. Смисъл, това са неща, дето ми се пускат винаги Opera GX, Discord и Spotify. Лига, Spotify, Opera, Ари. Лига въобще няма... Не, любимата ти игра, любимият ти топ 1, топ 1. Ама не, аз за себе си обяснявам, аз съм точно типичната игра, където всички мразат. Аз не играя игри, аз играя игри само за да играя с някакви други хора. Играш ли Genshin? Спрях да играя Genshin. Да, бе! Да. Ей, мислех тук, че съм тъфана на къспас и няма да им повече въпроси, господин прокурор, обаче си спрях да играеш Genshin. Аз спрях да играя всякакви игри. В смисъл, аз в момента, в който спрях да стримам, което беше... Като играхме Minecraft? След това продължих да играя някакво време лига и след това се отказах от стримането. Беше, защото първо бях 12, кое страшно да завършвам. Второ, че просто стрим... Не знам дали стримването за мен все още или не. Но аз от тогава, аз игрите поначало започнах да ги играя, защото искам да играя с приятелите си. И така стана геймър. И в момента, в който вече пораснах и нямам приятели с които да играя, спрях да играя всичките игри. Get better friends, не знам. Моите приятели играят ли? И примерно Genshin е синглплеер игра. Не, си играх, защото аз си харесах да играя, обаче в един момент бях като... Абе, аз дали не си губа времето с това да играя някаква Genshin игра. Смисъл, и парите. Аз не съм покарвал пари с тази игра. Free to play Genshin player. Имам едни пари в карани, които ми бяха от донейт на стрим да си купа скин. Дори не е за герой, скин на герой. Но да, free to play. Чакай, геройчетата, дето ти се падат посредством хазарт, дори си имат скинове. Някой от тях, да. Чакай, ебе в китаец. Еба си якото. Да, спрях да играя Genshin съвсем. И то Genshin като спреш да играеш, тя понеже игра, която нон-стоп излиза някакви ивенти, които ти дават неща, излиза нон-стоп история, ти веднъж като спреш, много трудно се връщаш. Особено ако спреш за дълго време, много трудно наваксваш с старите неща. Ясно. Тегава работа. Има контент винаги. Добре, дами и господа, тук приключва нашия разговор с Ери. Елате и следващата седмица в канала на SmartphoneBG, за да си говорим за нейната косплей кариера, тъй като тя не е активен стример, в мейнчек, вместо да й задаваме въпросите, които ChatGPT е подготвил за нея, ще си говорим за нейната косплей... Не сега. Сериозно? Ще си говорим за нейната косплей кариера. Междувременно, Ери, ти каза, че не си сигурна дали искаш да стримваш. Къде да те последваме? В Twitch. В Twitch? В Twitch имаме последвате на Ери Лъвъл и в... Абсолютно на всяка настоянна мрежа съм Ери Лъвъл. Тоест, Twitch, Instagram, YouTube... Да, YouTube имам, между другото, не знам какво ще правя с него, но...
Генерално ме последвате в Инстаграм на eri.luvu. Много добре. Ери, благодаря ти изключително много за това, че отдели от своето време и дойде тук да си приказваме с теб и да разкрием зад кулисните тайни на Starforge. Ако аз трябва да бъда честен, Starforge беше гигакрин за гледане, обаче се закачих накрая, може би последните две седмици такова, и прецъках някакви стари водове, и беше забавен кринч със сигурност. Наистина ли? Да, наистина беше забавен кринч. Просто кринч, не знам. Не, безспорно е кринч. Безспорно е кринч, гига кринч. Но ми стана интересно. Наистина ми стана интересно. Особено преди, че познавам те, преди, че познавам Ивелина, че сте в различни отбори, че ви има това противопоставяне. Аз ти благодаря, че ти не ме мразиш за това, че съм спавя с Ивелина. Чести удоволствия, ре. Чести удоволствие, драги зрители, абонирайте се за каналите на Desktop.bg и на Smartphone.bg, защото, както винаги, с най-голямо удоволствие за вас бях Преслав Етел Трит Иванов. И до скоро. Чао, чао!